Аз съм никой. Ебам се, аз съм робот, робот ще зрете. И робот ще аз съм робот. И това е клип на GTA San Andreas Bulgarian Edition. USB с заглушител. Така да е. 9 мм с заглушител от демек USB. Сега отиваме при нашата любима. Йей! Искам кола. Дай ми колата. Любима. Трябва да взема нейната кола, тя е по-хуба. Ама скъпо, здравей. Здравей, Карел. Чухвам се на пим. Кой ще кажеш? Окей, прес. Айде бързо в тази кола, любима. Там за целувка. Чакай, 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 чакай. Да, са цункаме, мила, мила. Мамо, деба, не можах. А? Отбусна ли ма? Пача. Аре, къси ти. Може би. Ко ти става? Той иска да избяга от мен. Да, аз се лутим, де. Та, пама отблъсна. Пас си пачат. А, така си джей, локни още малко. Локни си, не се притесняй. Ай, на здраве. По-добре да изгледам къщи. От кого се умри, бе, вие да сте са... Тит! Най махица, бе. Ще закарам аз къщи. Сега ще ходим някъде другаде. Ама къде? И ще във фитнес, тък малко да отслабнеш, аз като гледам каква си дебела. Прогрес с Денис, мали колко много. Искам тази кола. Ти пък гледаш. Отиме да мине мисията на Суит този път. Йей. Давам газ за бор, газ, давам газ за бор. Оле! Кой ти дал книжка? Толкова кой ти дал книжка, мой сънът. Ръцете дано. А, нима блъскай. А, нима блъскай, какво ще кажеш? Аз се махам от тия. Газо, Марината! Чш, дай ми тази жигула. Мърдай. Ох, как го изтрясках. Газ към Суит. Чуете си, защо на Суит ли? Защо ли? Защо ли? Защото първо ми е брат и второ. Знам, че
той почти има територии. Миналия клип даже го чухме. Суит каза, там в някаква градина, там нещо ходим. Че си ни превзели територията, каза. Значи ще има територии. Това територии съм играл само на сам пъто. Кога не съм играл с територии. Майко роботче, аз никога не съм стигал до тук. Една секунда само. Една така малко по-малко. Една така е перфектно. Суит е в магазин за оръжия. Окей! Доберман. Първи път го пришел Боберман. Да си купите оръжие и амуниции, окей, знам. Това е парк Глен, територията на Балас. Няма паде на Балас, това ще е наша територия. Трябва да премахнете врага, за да спечелите и направите тази територия ваша. Окей, нямаш проблем. А на първен причини Бала станаха доста дебели. Ръчни. Ага, това са. Да е пушки, искам пушка. Уди иска пушка. 600, а другата. Къса пушка. Това го искам. Не, вие в коментарите ми казахте да не си карате всички пари за оръжие и няма. Тек 9 само да видим. Не пречи. Не, вече сме въоръжени до зъби. Сега отиваме за малко на гров. Да сейфаме. Кво е това зелен човече? Трябва да дойдем тук, за да го превземем. Окей. Отиваме на клапан. Сега представяте ли си там да умра? Това ще е много голяма пътня. Ако ще превземем територия, ще превземем с стил. Мърдай. Лимузина. Това за какво са босна? Тук буквално се самоуби. Тук могат 2, 4, 6 му човека могат да влянат вътре. Яка! Територията на Балас е в лилава на картата. Знам, нали я видях. Контрадар показва кога територията е под атака и че стои така, докато не притежават територията. Но хе. Това тук трябва да гледам парк. Нали? Да. Навлязохме в лилавата. Атакувайте врага, докато се пеша. Атака! Той къде е врага? Ехо, враг. Враг, тук ли си? Той няма балас, няма кой да атакувам. А. Умрете! Парички! Айде, вземе територията. Аз не съм много добър, даже въобще не съм добър в тръбата. Даже сърце ми идват! Купете ти поне оръжие, бе! А ти от гров няма ли да от? Бухалки не ми трябват. А ти от Гров? Оцелях на първата атака. Гров, къде сте, мамка му? Не.
Fuck, ne mogu sam. Аз винаги оцелявам. Целта ми е да събера пари. Защото то се казва, че ще умре тука. Та има кръв! Fuck my life! Не, разсетвам се, няма как. Моята любима ще остане незадоволен на този път. Ще задоволим нея след мисията на Суит. Стой мирно! Махи се от тука, гров! Така, кой има ли хидравлика? Не, свирка. Сори, мила, няма задоволявам. Газ! Умрете, ще бъде балас. Този път мисля да скупа само Тек 9. И само веднъж от късата пушка. Е, по-бързо да е. Умри. Добър ман, окей, това го знам. Да, знам, видях го това. Как културно карат тези. Айде! Окей, добре, не фало знаем, айде подяволите. Само веднъж на къса пушка и това е. Стигаме. Стигаме и това. Чайте да изкупим броня, аз забравих. Колко струва тя? 200 лева цяла броня. Окей, супер. Ай, аз съм готов. Атака. Атака! Къде ми е джиткалото? Вече в тази игра няма коли. Има джиткало. Така ма кефи. Ма моят джиткало е по-хубаво. Мани са! Тъпо такси. Това беше камикадзе. Мен ли гонат? Все едно, аз нямам звезди. Знам. Ето я, виждаме на карта. Виждаме на картата, подяволите, yes! Не ми се влизаше. Никакви проблеми. Сега мога да намеря къде беше врага. Враг, къде си? Куче, кажи мяу! Това му разбих шибаната картуна. Дай ба.
Ама искам ти Гуров долу да ми помогнат. Не, аз ще имам и ще... Не мога да я до кръста, фак мамка му. Аре дай. Оу, Спиндерман. Там е бронежилетка, кеф. Къде свърши моето тогава? Yes, това гито вече е наше. Там е вече един гростриец. Не, маркирано зелен на карта. Езо е. Вече са в тази територия. Yes, yes, yes. Окей. Територията не ще бъде атакувана, ние трябва да се обърняваме. Когато атаката настъпи на карта, територията ще показва в мигащ червен цвят. Добре. Този клип ще бъде по-кратък, затова днес ще има още един клип. Какво? Нищо особено. Вправят ти е тука, бе. Това е моя територия, бе. Е малко... Къщи, бе. Охо, с лопата ли нещо? С лопата ли, а? Ай, Макс. Гледате ли са? Къде има главата? А? Гледайте и е там по стрелята, нали имаше бронежилет къде се взема? Ако си още е там, де. О, вече има още територии! Този епизод ще се вземе само територии. Ще завземе топът жълт. Я само ви на картата. Йес, вече всички ми в територии, гледайте бах тяхто. Това е като на Сампа. Малко за първи път стигна толкова далече, че е Сан Андреас. За първи път. Обикновено първата мисия не можах да мина. Постоянно като се опитвах. А как да събера банда по трима души? Ехо, трима души, елате. Къде ни карват да дойдат? Може би като взема кола и ги накарам да влезем вътре или не знам. Айде, влизайте! Чакайте да проверим.
Не пише. Не ходим на приземте, може сами я дойдат. Къде си? Къде сте в жълти? Ма аз не знам тези жълти как изглеждат. Бе, чакайте да стрим първо тия на балас. Тия жълтите като за последно. Къде сте? Умрете! Fuck me! Помощь, Гров! Тия Гров са били големи помагачи, бе. Окей, умрях. Ара, бе, Гров, помагайте, бе. Чайте долу тук на тази територия. Може какво да дойдат. Ара, бе, Гров. Okay, къде са Гров, когато ти трябват? На първата атака, това е само първата. Значи... умираме този път, губим. Знаете ли какво? Забейте го това. Да бе, направо Гров идват. Аз ще бягам. Ще взема тази колешко да си сейфам. Това съм ножко. А, играем до последно. Не, не играем до последно, защото после ще има рейч. Та има кръв, ще мога да играем до последно. Фак. Окей, робоче, връщам след малко, звънтам по телефона. Робочета, върнах се. Ще може да продължим. Ние не сме някакви женцовци. Ако нещо, после пак ще го минем. Ако трябва другите епизоди. То го ланшотнах. Ака! Fuck yeah! Калашник! Откъде ще дойдат първо? Дай ми калашника! Yes!
Nestortová ona. Ústo ako vaši extrém priateľi. Ale to je ešte vecia. Fuck, idva ti u 23, tva už ten je česný. Što ne sej, fuck, majka, moša jebat. Карайте. Ей, сега отивам на сейфъм. Без оръжие, с оръжие, не ме интересува. Знаете ли какво? Не, продължаваме. Продължаваме да се инатим. Продължаваме се инатим, отиваме, купуваме оръжие и пак отиваме. Няма, не, няма проблем с тим, защото ще умрем. Отиваме, сейфваме. Отиваме, сейфваме и това ще бъде този клип. Не, почини си малко. Това го избутах, аз искам само да скоти върху него. Хеликоптер. Ха! Оплаших това. Ще потръш колата. О, баба, дай. А пистолет къде? Мамка му. Ето го. Само 15 куршума. Пак е нещо. Ела ми. Върло. Айде, вече прибих може би над 3, ама нищо не става. Дай по-хубаво направо ходим на сейфа, защото... Чай да взема от автомат нещо за пиене. Не, още една. Гроф, здравейте бе, вие сте тук да дойдете. Е, това оръжие го искам. Мерси. А ти имаш някакво оръжие за мен, а? Ти нямаш никакво оръжие. Ти нямаш нищо. Ти имаш ли нещо, е? Охо, стрели, стрели. И аз мога стрелям, бе. Фух.
Какви сте пари, бе? Аре, почини си. Какви сте пари? Та фак? Това дава пари, бе? Искам още. Дай. Дай. Окей, не става повече. И да сейвваме това беше този епизод. И робот, аз мисля, това да бъде този епизод. Ще си мисля следващия клип. И до скоро. Чао.